Duchem tu, Święty Duchem tu, Święty Duchem tu, upraw mnie. Święty Duchem tu, Święty Duchem tu, Święty Duchem tu, upraw mnie. Обещание, пазя в сърцето си, словото на покаяние, от гордост да ме опази. Смиренито так е по душа, дух на сила ми е дал. Любов, себе владене, всеки ден в мен расте. Отдавам слава на моя Бог, издигам името над всички други имена, слава на Христа. Се боря за това, като Яков при Фануил. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта на Соломон, извира те от твоя трон. Покорен сам като Йов, със силата ще се боря за това, както Яков при Фануил. Тежки дни изпитания, знам, че утвърждаваш ме. И през огъня да премина, ти държиш ме за ръка. Нямам страх и съмнение, знам в кого повярвах аз. В Исус Христос от Назарет, милостта му вечна е. Отдавам слава на моя Бог, издигам името над всички други имена, слава на Христа. Вярата мъдростта на Соломон, извира те от твоя трон. Покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, както Яков. Свят си, Исусе Христе, свят си, Отче наш,
Святі Боже мой. Святі Ісусе Христе, Святі Отче наш, Святі Боже мой. Ти благословиш ми в живота, Твоїй рані серенцем, Ти помазами з міром. Ти благословиш ми в живота, Твоїй рані серенцем, Ти помазами з міром. Живот, баленси с любов, святі Боже мой. Собіч, мудрості живот, баленси с любов, святі Боже мой. Славиш ми в живота, в той тирані серенцем, і помазами з міром. Ти благословиш ми в живота, в той тирані серенцем, і помазами з міром. Ми в живота, в твій тирані серенцем, і помазами з міром. Свят, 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 святі Боже мой.
Foi
Isuse, tu sam te obada, spavite mi jas. Eva, Areja, Eva, Isuse, tu sam te obada, spavite mi jas. I jeste ga to cvjetlja, i ne možem bez voda, ako voda ne bije, što je uvijek mene. Yeah.
Sana kadar kalsa da
Thank you.
Thank you.
чала. Кой като Бог, не няма никой. Кой като Бог, той е славен и мощ. Кой като Бог, не няма никой. Станете, Йой, дайте ми слава. Станете, Йо, дайте му слава. Станете, вайдете, Йо, дайте му слава. Станете, вайдете, Йо, дайте му слава. Станете, вайдете, Йо, дайте му слава. Он е достоен за хвала. Станете, вайдете, Йо, дайте му слава. Станете, вайдете, Йо, дайте му слава. Станете, дайте му слава, той е достоен за хвала. Oh,
искам да благодаря на всички приятели, на всички брати и сестри, които ме живеят. Наистина, много ценим това, което сте направили за нас, като Бога и благословие и зодия. Винаги нашите молитви са с вас, Божията ръка, Божията протекция, благодаря в вашия живот и зодия. Аз когато искаме да се бавим тук за нашия рък Асет, тъй като пастор Анда има привилегията, нека да го подкрепим на Асет. Халалуя! Нека Господ Бог да благослови всички гости. Ние милост и благодат да бъде до вас и във вашите семейства. Въпреки и до това, че сме тук на това място да се веселим, да се радваме, ние също така сме тук, защото трябва да издигаме и славата на Господа. Божия да слава е най-важно от всичко. Съгласно ли сте, има ли съгласно хора свет? Божия да слава е най-важно от всичко. Защо ли казвам това? Защото ако не беше Бог да изяви славата си, нямаше да бъде родено това дете. И ние сме тук не само да празнуваме, ами да благодариме на Господа, защото е Неговото благоволение да дойде на бял свят това дете и ние да бъдем събрани на това място, за да празнуваме Неговия рожден ден. Алелуя! Исус е Господ! Най-великият Господ! Алелуя! Може ли да ръкопляскаме на Исус Христос? Мощно, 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 мощно! Алелуя! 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 Добре! Искате ли всички да разсочваме ръце към Асенчо? Към малкия Асенчо? И да се молиме да го издигнем пред Господа. Алелуя! Велики и праведни Отче, благословен името ти, Господи. Ние сме ти благодарни, Господи, свят и праведни, за Твоята милост, за Твоята благодат, Господи, свят. Благодарим ти, Господи, за това малко състояние, за това, че ти си го благословил, Боже. Днес, Господи, да празнуваме Неговият рожден ден. Благодарим ти, Господи, за това, че ти си го дал на този бял свят да дойде. И Господи да зарадва родителите си, Господи. Ти си благословил живота му, татко. И знам, че Твоята мощна ръка е върху него, татко мой. Ние сме ти благодарни за неговия рожден ден. Вярвам, Господи, Бог в Тебе, за това, че ти ще го благословиш с дълги години на живота. Господи, дълги години ще бъдат празнувани неговия рожден ден, Господи. Боже, ти, Господи, си наредил да бъде сред нас. Затова те моля, Боже, нека Твоята ръка да го пази, Твоята ръка да го благославя, Твоята ръка да го води през всичките дни на живота му, Господи. И те моля да направиш от него мощен съд, Господи. Съд, в който, Господи, ти ще наливаш ново вино, ново помазание, Господи, на песни. Благославяме го в името на Христос, който е Господ. И казваме за него, Боже, да бъде смел воин, Господи, който ще воюва и ще печели битки, Господи. Ние те молиме да отвориш ръбето за Асенчо, Господи, и да излива върху него толкова силно от духът ти, Господи, че наистина да се нарече велик в Тебе, Господи, небесни. Ние те молим Словото ти да се изгради в сърцето му, Боже, и Боже, насилете Словото ти да го направи, Господи, духовна личност. Святия Дух. И знаем, че Той е във Твоята ръка, Господи. Ще
Теразей ще крепне в пътути и в Словото Боже. Алелуя! Той царе Божи баща, помазано в името на Отца Сина и Святия Дух. И нека това помазание да се всели дълбоко в Господа. И Боже, Ти да го водиш. Алелуя! Помазано в името на Отца Сина и Святия Дух и Неговата майка. И те моля Боже да направиш мъдра жена, която ще се гражда до мъд си небесни Татко. Благославяй всички брати и сестри на това място, всички приятели, всички свети Господи. И те моля онези, които не са те познали, да ги познаеш, Господи Боже, да те усетят колко си мил, колко си нежен и колко си любящ. Алелуя! Нека наистина, Господи, Боже, да приемеш нашата благодарност, защото радостта ни в Тебе е нашата сила, Господи. И ние те благославяме, Отче, благославяме и Сина ни, благославяме и Святия Дух. И ти казваме едно огромно благодаря за малкия Сенчо. Алелуя! Боже, благослови неговия дядо. Благослови него това. Благослови, Господи, родителите в двете страни. Знам, че те са щастливи, Господи, защото ти си ги направил такива, Господи. И ние сме ти благодарни в името на Исус. Амин. Така се молим за тях, от името на Исус да бъдат благословени,
Мани, разговаряме за живота, но всеки един, който е на планета. За това изговаряме от живота, от най-малкия до най-големия. Да дадете благословение в името на Исус. Амин. Можем да пееме. Са яли, може да танцуват, тези, които не са яли, да продължават да едат. Хайде да пееме.
Thank you.